Кубер е пред Солун и не го атакува. Няма обсади, няма штурм, няма сила за това. Тогава защо е там? Да създаде държава? Така не се създава държава. Константин IV е на трона. Империята е в криза. Кубер не идва с армия, а с хора, разпаднати, подвижни, пегълци от аварския хаганат и остатъци от византийските федерати. Това не е общност. Това е поток. Хора идват и си тръгват. Част от тях влизат в Солун. Кубер остава отвън, но не за да го превземе. Това не е обсада. Това е натиск. Върху хората, върху самия град. Няма штурм, няма атака. Дори няма опит, който да стигне до действие. В Солун вече има напрежение. Църковни конфликти, борба за влияние. Кубер не ги създава, той ги усилва. И това съвпада по време с събитията на север. При Онгала. След 681 година натискът губи смисъл. Движението затихва, хората се установяват. Това не е провал, това изобщо не е обсада. Кубер не превзема Солун. Той го държи под напрежение. Точно когато трябва. Следва продължение.